summertime, and you know what that means. Gonna head out to the beach, gonna do some beachy things. It's summertime, feels just. Quoi, Bonza? Quoi? Grand Hockey. Tío, lo engutante. Ты позгаешь, как то бичело! Жал ми е. Си не си така, че бейла, но... Ти спаш измерно ренгутен. Амбав ми е жал да си. Ти си так кретин, виж. Той баш лох. Нема! Обжара! За на конц. Па вам повема ше. Да бо во петък. Али събота. Аплодера по снетке. Кар чакайте наю. Сай не грева ни камър. Разни в дуплек. Прав кретин си. Прав рът.